получили със съобщение, че трябва да отидат да се вземат автобуса. И шофьора да пътува с нашата кола. Ами, ако аз се върна утре вечер, Николай Тодоров остане. Но това ще го кажа в края на деня. Да, не точно така. Аз си казах, че по принцип има такава вероятност, че да пътува кола, да поддържа връзка, за да се получи. Преслава, ако искаш звъни на Пламен да го питаш да го чакаме, ли, че той ще трябва да записва глас, после да не... Да не се връща. Журналистите, кажете нещо. Листите, вълнение. Моля? Геннадия, тук се пият интелигентни питиета. Не може така. Нека Веско да затвори камерата и може. Прецецка Цачева съм, като съм ходила. Тя не разрешава да се сервира нито вода, нито кафе, докато не се направят снимки и не излезат журналисти. И когато излезат журналисти, си тогава. Тогава ли се пее? След това. Кой е най-големият гвозди на листите сега? Кажете, нищо не казвате. За мен беше изненада Васил Петев. Къде е той? Ами Васил... Чакай, Васил Петев, къде отиде в... някой от патриотичните. На Николай Петев, сина. Аз не знам за него. Значи такива флуктуации в политическия спектър аз съм... Ва, не би ли казал нещо? Като за прости кметове, какво значи флуктуация? Флуктуация значи отклонение буквално. Скачане от място на място, от енергийно равнище на енергийно... Е, не, аз мисля, че Евгений Михайлов вие така всички... Бе, всички флуктуации. Слави Бинев, всички те са от различни. И Хеля от атакистки патриотични ДПС, това вече... Пепи Николов, нали беше напред на предните истории? Беше тук на ДСБ. А кой водеше предните истории? Тук за мен подобен скок е БСП. Според мен той беше предните, а по-предните беше това. Пепи Николов не беше ли на предните, дето сега е на атака? Аз мисля, че е на предните. По-предни, според мен. А не мога да се сетя на предните избори, когато е са на реформаторите. По-предни. Ако започнем пък после, ако не потряшам. Надявам се да се чуваме в цялата стая. Благодарим ви, че приехте поканата за месечната пресконференция на госпожа Донка Михайлова. Както сами виждате, днешният формат е малко по-различен от това, което сте свикнали да виждате. Имаме доста участници, които ще говорят по различни по характер теми. Както виждате, заместник кмета госпожа Поля Димова ще вземе участие на днешната пресконференция. Тук е инженер Николай Хитров, началник на отдел ТСО кадастър и регулация, господин Иван Христов, кмет на село Голяма Желязна и господин Стойко Банчев, който е председател на кметския съвет в село Голяма Желязна. Доктор Виолета Койновска и госпожа Станка Марешка от Народно читалище на наука 1870 година, град Троян. Господин Христо Калистерски, като представител на Дружество Традиция, регионален клон 34-ти пехотен троянски полк, Априлци Троян. И господин Румен Тодоров, господин Магунски, представители на Общински съюз на ветераните от войните на България, град Троян. Тук е началника на отдел местни приходи, господин Марин Василковски и главен експерт търговия и туризъм Цветелина Калчева. Надявам се да не съм изпуснала някои от участниците. Както казах по-рано, темите са разностранни. Ще бъде представена пред вас едно предложение инвестиционно, постъпило в община Троян за добив на строителни материали, което засяга територия от село Голяма Желязна.
ще чуете акценти от срещите, които в момента госпожа Михайлова и експерти от администрацията провеждат по населени места от общината. Акценти от културния и спортния календар за 2017 година. Една нова, интересна дарителска кампания под наслов «Памет на героите». Ще бъде представена новата данъчна година от господин Марин Василковски. Ще видите новия туристически сайт, представящ потенциала на Троян. И разбира се, едно много интересно традиционно събитие, което предстои в края на тази седмица – сирни заговезни. За начало на пресконференцията давам думата на госпожа Михайлова. Благодаря, Станислава. Благодаря на всички, които ще вземат отношение по този набор от много различни пъстри теми. Благодаря и на журналистите за участието днес. Ще започнем с една тема, която тревожи. За пръв път в времето, в което аз съм кмет, сме разтревожени в една сериозна степен от инвестиционно намерение, заявено пред община Троян. На 13 февруари в администрацията постъпи информация за преценяване на необходимостта от оценка върху въздействието на околната среда за инвестиционно предложение добив на строителни материали, пясъчници и мергели за производство на трошени фракции за неотговорно строителство и камък, лумен, цепен за сгради и съоръжения от находище Старата Колиба в землищата на село Голяма Желязна и Леси Дрен. Защо това предложение ни разтревожи? На първо място, защото то обхваща една твърде широка част от територията на общината и засяга един твърде продължителен период от време. Става дума за терен от 383 000 квадратни метра, от които 125 000 частна общинска собственост, 213 частна собственост, 4558 публична общинска собственост и само 39 декара частна държавна собственост. Намерението на инвеститора е върху тази територия да бъде създадена кариера за добив на инертни материали. И нашата тревога е свързана с няколко последствия, които, ако това инвестиционно намерение бъде осъществено, нашата територия ще търпи. На първо място находището се намира в непосредствена близост до язовир Сопот. Инженер Хитров може да покаже точно къде е терена, върху който инвеститора има намерение да разположи своите инвестиционни намерения. В червено е даден терена, а сините ръкави, които виждате отгоре, че слизат на две места, това са съответните заливи на самия язовир. Тоест, виждате, че предложената площадка попада непосредствено в заливаемата зона на язовир Сопот. Върху който терен се очаква да се разположи това инвестиционно намерение. Като южната граница на находището минава по урбанизираната територия, махала Олигарска на село Голяма Желязна. Тревожи ни това, че цитираното находище попада в границите на защитена зона Василевска планина, като се декларира, че на този етап инвестиционното предложение се отнася до площ, която е в рамките на заявено търговско откритие, но ще се експлоатират само участъци, обхванати от защитената зона. Важно за нас е това, че в инвестиционното намерение е записано, че транспортният достъп ще се осъществява по съществуващи общински пътища на село Голяма Желязна, където се очаква да преминават тежки товарни коли и да увреждат общинската пътна мрежа. Тук ще отворя една скоба. За нас допълнителен повод за тревога е това, че
след толкова много наши настоявания, ние получаваме отказ от държавата за реконструкция на републикански път. В същото време инвеститора заявява намерение да ползва нашите общински пътища. Това предложение противоречи на предвижданията в проекта на общия устройствен план, върху който ние работим. Проект, чрез който вече сме заявили намерение тази част от територията на общината да бъде развивана като туристическа зона. И това инвестиционно намерение влиза в остър конфликт с намеренията, върху които работи един широк кръг от експерти и общественост на община Троян. В инвестиционното предложение се предвижда използване на вода за производствени нужди от река Калник около 150 тона годишно. За нас е ясно, че река Калник няма такъв дебит и на територията в непосредствена близост и до реката такива количества вода не могат да бъдат осигурени. Реализирането на предложението е в противоречие с целите на потенциален биосферен парк Централен Балкан. Едно решение, което ние взехме с пълно мнозинство на Общинския съвет, с идеята биосферния парк да бъде територия, която е екологично чиста и привличаща туристи. След един обстоен анализ, който направихме на това инвестиционно намерение, ние решихме чрез вас да информираме обществеността. От три дни инвестиционното намерение е на таблото на община Троян. Хубаво е гражданите да бъдат информирани, защото, както вече казах, то засяга и много частни имоти. Намерението на община Троян е да възрази в рамките на закона на това намерение, защото считаме, че то ще има трайно неблагоприятно въздействие върху развитието на средата. Както госпожа Цукева каза, пред нас и кмета, и председателя на кметския съвет, разтревожени от това намерение, които искат да вземат отношение по темата. Господин Христов. Всъщност, да зачета това, което нас ни тревожи като причини за организирането на това производство или не на последно място следствията на тези причини. В материала, който е депозиран при нас и в общината, много хитро и лукаво е описано всичко това, което се желае да бъде направено и се подменява онова, което ще остане след приключване на кариерния добив. Находище старата колиба е лепнат етикет на нещо, което няма такъв статут, защото такова находище в голяма желязна може да се направи буквално на стотици места. Но интересното е това, че това, което господин Хитров каза, там заклинва тази кариера в един полуостров, образно казано, на Натура 2000. Там има няколко черни пътища, които могат да бъдат ползвани за извоз на материала. Първоначално през юли беше депозиран при нас материал, в който изрично се казваше, че камъка, който ще бъде добиван, мергелите и пясъчниците, ще се ползва предимно за дявани изделия, стъпала, подпрозорочни камъни и така нататък и така нататък, но след това те разкриха картите и стана ясно, че на тях им трябва трошен камък за неотговорни строителни дейности. И това, което ще ви зачета, всъщност е онова, което прочетох аз пред нашия кметски съвет и ние взехме съответното решение. На първо място, след кариерата, ще останат фатално унищожени природни красоти.
в текста е записано, че няма видима връзка между голяма желязна и кариерата, евентуалната кариера. Но аз ви казвам, че когато се напусне Старо село, през целия път, докато се напусне на землището на голяма желязна, тази огромна рана с размери 1 км, дължина и ширина от 80-100 до 150 метра ще стои лепната на ландшафта на голяма желязна. На второ място, трайно ще бъдат замърсени с промишлени отпадъци южния бряг на язовир Сопот и северозападната част на селото, където се прави предложението за кариера. Непоправимо ще се загрози ландшафта. Ще бъдат унищожени 191 декара земеделска земя със статут земеделска земя и 188 декара гори. Госпожа Михайлова каза, че 56% от тези земи земеделски са частни, а пък 33% са общинска частна собственост. Тези минимални проценти е държавна собственост от държавни гори. Ще бъде унищожена част от уличната мрежа и пътната инфраструктура на голяма желязна. Изводните пътища, те ги посочват някакси между другото, но не посочват габаритите на самосвалите, които са широки по габарити половина по-голям от автобус и с товаро носимост до няколко десетки тона, най-често 50-60 тона. Ще възникнат свлачища и скални срутища по бордовете на кариерата и по протежение на извозните пътища. Пътищата не могат да носят тези статични натоварвания, камо ли динамични натоварвания, надвижда се екипаж с тегло 60 или 80 тона. Рязко ще се ускори ерозионните процеси южно от язовир Сопот. Релефът е силно разчленен и това от една страна му създава своеобразен колорит на ландшафта и природните красоти, а от друга страна всъщност има равновесие на ерозионните процеси. Сега те ще бъдат сериозно активирани. Хиляди декари земеделски земи в западната част на голяма желязна ще продължат да пустеят и да се самозалесяват поради липса на проходими пътища до тях. Тоест и сега трудно може да се отиде с обикновен транспорт в този район. Той затова е девствен и красив. На девето място. Инвестиционното предложение е в пълно противоречие с устройствения план на голяма желязна за този район. Десето. Ще бъде ликвидиран ловно-рибарския спорт на запад от центъра на селото, който е основна приманка за евентуален бъдещ туризъм. Целогодишно селото ще бъде замърсявано с силикоза, опасна запрашеност на атмосферата. Северозападните ветрове, които постоянно през годината духат от мястото на кариерата, непрекъснато ще правят запрашеност цялото село. Буквално цялото село. Разстоянието от селото до кариерата по права линия някъде около 2,5 км. Нещо повече. Тези опасни силикозоопасни атмосферни запрашености ще стигат и съседното Старо село. 12. Депата за хумусна почва за дезинтегрираната и твърда откривка ще унищожат нови стотици декари земеделски земи извън концесионния контур. Значи те там не казват, че това, което ще бъде няколко стотин хиляди кубически метра рихла и твърда скална маса, ще бъдат изхвърлени буквално в земеделските земи, там където е удобно на тези, които експлоатират скалния материал. Членовете на десетки фамилии от селото ще загубят правото си на собственост върху наследствените им земеделски земи и гори. Земеразделянето в нашето село е под всякаква критика. Собствеността е много значна. Никой не може да бъде гарантиран. Да не говорим, че онова, което ще платят, ще бъде по цени за няколко десетки лева за декар. Третокласният път Троян-София-Троян ще стане непроходим за леки коли и автобуси. Те ще се сипят и без това съсипения единствен
път между Троян, София и обратно. Тези коли с такава огромна носимост. Ще бъдат пренебрегнати и игнорирани всички ограничителни и забранителни режими в защитена зона Натура 2000, не само в концесионната площ, но и на километри извън кариерата. Това само наивници могат да убеждават наивници и лаици, че видите ли птичия свят ще живее в невероятно комфортна среда. Когато непрекъснато се взривява, непрекъснато има вибрации за оконтурване и доразрушаване на блоковете, когато непрекъснато пътуват тежки машини. От 108 вида птици в района 95 вида или 88% повече или по-малко са застрашени от изчезване и поради това в различна степен са защитени отделните видове и техните местообитания. А аз ви казвам, значи защитената зона разделя самата кариера на три части. Западна, централна, в която пресича Натура 2000 и източна, което само по себе си е пълен анахронизъм. Дори само поради този факт, инвестиционното предложение трябва да бъде отхвърлено. Само заради птиците. Там има 13 вида в Червената книга на Република България. 41 вида са защитени за Европа. Ливадният дърдавец е световно защитен. Това е птицата, която ще бъде съвсем скоро или спасена, или ще бъде вписана и изчезнала. Там са сивия кълвач, черния кълвач, пъстрия кълвач, козодой, осояк, ястребогушо, куприварче и много-много други. От придобития богат негативен опит през последните години се убедихме, че получилите право, само ако имат основание за това, а тук няма никакво основание според нас от голяма желязна, за дадена дейност природата правят това, което им е по-лесно, по-бързо, по-ефтино, това, което им носи най-голяма печалба и игнорират и погазват всички договорености, декларации, ограничения, задължения и забрани. Това също ни плаши особено много. Но искрено се надяваме да не се стигне до там. От инвестиционното предложение в старата колиба ще печелят само МАТ Кариери ООД, а ще загубят хората в Голяма Желязна, в община Троян, в България и до известна степен в Европа за защитените птичи видове. Затова нашето общо становище категорично не е. Инвестиционното предложение в старата колиба. При описаните конкретни условия този проект не би минал и в държава от третия свят. Това е скромното ми лично мнение. А тук те упорито държат, че са прави, че всичко е безопасно, че всичко е просто е така. Нещо като марка, лепната на плика, изпълнява функциите си, махат марката, плика си остава плика. А нещата са много сложни и ние смятаме, че с общи усилия трябва да направим онова, което би спасило преди всичко природата, би спасило тези стотици декари земеделски земи и гори и все едно няма да бъдем съпричастни на едно поредно престъпление към природата. Толкова по темата, тъй като вероятно... Да. Ние спешно се вероятно знаете, че в всяко едно от селата на територията на Троянска община има кметски съвети, които са избрани от населението. Тези кметски съвети имат свои председатели. Тяхната отговорност е да изразяват общественото мнение на хората от селото. И господин Банчев, съвсем накратичко, да. Мнението на кметския съвет. Успешно събрахме 10 са кметския съвет. Да послати бях на ние предварително с инвестиционното намерение на МАТ Кариери. И ние сме категорично против до един от кметския съвет. И ще участваме в съпротивление с всички сили, законови и незаконови, да не стане това, защото не за 35 години, за 5 години Голяма Желязна няма да съществува. Аз не знам и кой може да помисли, че на 200 метра от язовирната стена може да се взривяват скали. Някой мисля ли за това? Между другото, аз се извинявам, те там някак си много хитро премълчават, че ще има
пробивно-взривни работи, но на пространственото положение на скалните пачки е такова, че те са във вертикално положение. Там, освен с взрив, скален пласт с дебелина 1 до 2 метра, не може да бъде разрушен по никакъв начин. Просто го пропуснах да ви кажа. Да. И затова ще организираме подписки, ще организираме общоселски събрания, ще организираме шествия, ако трябва в София ще отидем, но няма да разрешим да сипат голяма желязна, която на времето още Фердинанд е казал там. Това е рая на България. Аз благодаря на кмета и на председателя на кметския съвет. Въпроси по тая тема, която очевидно вълнува всички ни. Румяна Румия. Може би към вас, госпожо Михайлова, находището попадането в територията и на друга община. Какво е мнението там на вашите колеги? Нямам информация от... Редно и те да бъдат ангажирани. Нямам информация за мнението на колегите. Възнамерявам утре да се видя с кмета на Угърчин, тъй като ще бъдем заедно на Общо събрание на Националното сдружение на общините и да проведа разговор с него, но ние вече готвим нашите възражения и ще ги подадем в 14-дневния срок. На кого е тази фирма? От криминалните филми знаем, че нямаме отговор. Кой е убиеца, а пък ако убиеца е много нагъл, значи има гръб. Нямаме отговор на този въпрос. В регистрите открихме името. Мат Кариери, която е с управител... Виолета Костова. Добре, такъв... Виолета Костова, управител на Мат Кариери. И Мат Кариери не можахме да хванем свързани фирми. Няма ли някакво законово изискване при такъв мащабен инвестиционен проект, който засяга доста хора, да се прави разяснителна кампания, среща на инвеститора с гражданите, с ръководството? Мисля, че има някакво такова изисква. При мен е един класьор, който първо е изцяло сбъркан. Като състезател, който е тръгнал в състезание, убеден, че ще спечели. В него са цитирани норми обвинения, включително 2011 година. Използвани са всички законови хватки на сега действащия закон за концесията, на сега действащия закон за полезните изкопаеми, в който законодателът е предвидел, че чрез регистриране на така нареченото търговско откритие и преминаването през на това търговско откритие, забележете, не на инвестиционното предложение, през ОВОС, се получава директно концесия за срок от 35 години. Като общината не се възмездява за общинските терени, които получава. Които флаг. Ако стане тази кариера, 35 години ще купае. Директно, без търг, без конкурс. Ние за пръв път се сблъскваме с такъв казус. Колегите в рамките на последните 3 дни много сериозно четат закона за концесиите, защото такава практика при нас няма. Споделяме с вас нашата тревога и заявявам, че ще възразяваме с цялата енергия, която имаме. Железници нали са революционери да бъдат там? Те казаха закон или закон? За съжаление, само от цялата площ само 25 декара попада в Лес и Дрен в тяхното землище. Това е съвсем малко, това е най-западният борт на самата кариера. И само искам да завърша. Намериха в Закона за подземните богатства, че в крайна сметка, когато бъде учредена тази концесия и сменен статут на земята, има процедура по принудително отчуждаване. Да ти вземат имот. Важно е в настоящия момент всички да възразят, включително и хората, които имат имоти там и които не подозират, че това се случва. Ние преди 3 дни се запознахме с този процес, който датира от 2013 година в държавните институции. Така, има ли други въпроси по темата? Ще продължим да ви държим в хода на развитие на събитията. Нашите усилия очевидно започват от тук. Да. Благодаря на голяма желязна. Вероятно разбрахте, че имаме кмет-геолог.
Не, не, при нас дойде преписката. При нас дойде преписката преди 3 дни. Когато трябваше да качим на стената вече като задължителен елемент от този процес, трябваше да качим съобщението на стената. Затова пристигна при нас преписката. Нямало е как тук да заобиваме. Да. Така, благодаря. Калистерски, може би да седнеш тук и Румене, да не става почетният председател, седни тук, да може да снимат по... Не искам да заобикува, закона ми е сторони, претензиями на закона. Ако искаш ти направо почва. 100 години дойръска епопея. Едно събитие, което носи съвсем различен заряд, което ни носи повод за гордост и което обединява усилията на община Троян с Дружество Традиция и със Съюза на ветераните от войните. Може би Калистерски с няколко думи какво предвиждаме или аз да го направя? Добре. Предвиждаме да отбележим събитието с поредица от събития, които да напомнят на троянци поводите за наша местна национална гордост, които да ни върнат към героичните боеве на 34-ти троянски полк от 9-та пехотна плевенска дивизия. И да кажем всички заедно, че Троян помни своите герои. Това, което включва програмата, е поднасене на цветя, на признателност в Дойран, едно традиционно мероприятие, което се организира от патриотичните граждани на Троян и наследници. Имаме намерение в самия ден 29 април да отбележим годишнината от една от паметните битки. И с поредица от действия да оставим белези на нашата признателност към поколенията след нас. Искам да напомня, че през 38-ма година, когато е създаден паметника, този процес участват всички троянци, участва ръководството на града, участват видни интелектуалци. След една кампания за набиране на средства и паметника е построен изцяло с доброволни дарения. Точно този спомен ни накара ние да обявим една кампания за набиране на средства, която нарекохме «Помним героите си». Възнамеряваме събраните средства да бъдат вложени в обновяване на паметника на загиналите в войните, освежаване на буквите, обновяване цялостно на паметника, в озеленяване на терена на градинката на Вила Вана, в монтиране на нови паметни плочи, които известният родолюбец и онколог професор Гаврилов ще дари на Троян, плочи в знак на уважение, на памет към героите, да ремонтираме разрушената част от оградата на плочите и тържествено да отбележим годишнината. В самия ден възнамеряваме да се състои панахида, курбан, събитие на паметника и вечерта Дружество Традиция ще отбележи по достоинство събитието. Калистерски, предполагам, че ще каже как ще се случи това. Актуална информация за хода на кампанията ще бъде публикувана в Facebook страница, създадена от Дружество Традиция, 34-ти полк Дойран. Ще получите адреса на страницата и в кметската страница в Facebook.
Средствата могат да бъдат дарявани чрез открита вече дарителска сметка към община Троян и в дарителски кутии, които ще поставим в Музея на народните и художествени занаяти, в информационно-културния център и Центъра за обслужване на гражданите. За съблюдаване коректността на разходваните средства е създадена комисия в състав Катя Пенчева, главен счетоводител на община Троян, Христо Калистерски от Дружество Традиция и Румен Тодоров от Общинския съюз на ветераните от войните. Ще положим усилия да въвлечем широк кръг от троянци в подготовката на това събитие, като израз на нашата обща признателност към героите от 34-ти Троянски полк и на нашето уважение към загиналите. Калистерски. Да. Значи, едното основно събитие ще е от 23 април на този ран. Знаете, там всяка година местният комитет прави едно посещение. Доста сериозна програма сме предвидели. Сега, ако сега ще бъде при госпожа Димова понеделник, нали, може да я публикувате. И другото е на 28-29 април. Плануваме да има работа с различни класове от училища в Троян, където ще им покажем различни така от епохата на Първата световна война. Нали, планираме военно-полеви кухни, планираме всички тези тактически приеми, които са използвани тогава. Също така музеи с артистични дрехи и оръжия от периода. Значи нещата ще бъдат предоставени на общината, на да имат понятие какво ще правим. Но аз искам, ако ми позволите да кажа две думи, тъй като да ни прозвучи, че това е нещо не е толкова важно събитие, значи трябва да знаете, че не се казва, но тези, които се занимаваме с тази тематика, значи 9-та плевенска дивизия реално спасява тогава съществуването на България. Значи след това в него се виждат плановете на нашите противници. Просто тогава момента е бил такъв, че България просто трябва да спре да съществува. Ако някой ви казва нещо друго, просто лъже, трябва да сте наясно с това. Румъния, Сърбия и Гърция са били така основните двигатели на тази идея, подкрепени от Франция и Великобритания в случая, до голяма степен от Русия. Просто България трябва да спре да съществува. Само надлъжен съм да кажа, че ние Южния фронт, който почва от 16-та до 18-та година, се превръща в основното събитие на войната, заедно с събитията при Вердюн и при Сома. Само за ваша информация, значи Германия губи реално войната от 16-та година, когато не успяват да пробият при Вердюн. Реално да продължи толкова време войната, колкото и странно ви звучи, е виновна нашата войска, която защитава един фронт от над 400 км, сега в момента не мога кажа 425-450 км от Орфанийския залив до Албански планини, докато и на Австрия, например, която с 50 милиона жители, Австро-Унгария, защитава един фронт 250 км, може да се направите равносметка. В продължение на две години пълни от есента на 16-та до есента на 18-та година, целият свят се е вперил погледът в Южния фронт, където основната точка е Дойра. А сега няма да говорим за невъзможните условия, които са били поставени нашите идеи. Само трябва да ви кажа, че приветствахме идеята на госпожа Михайлова за такава сметка, за да може всеки един гражданин на Троян, на селата на Априлци, на Ловеч, на Огърчин, просто има загинали там близки хора, на които той се явява наследници. Нашия троянски полк значи отразява три от големите офанзиви, значи през февруари, април и май 17-та година и сега ние ще отбележим тях. Аз мога да говоря цял ден за тези събития, но просто трябва да сте сигурни, че това е било в едни невъзможни условия и цялата така общественост тогава е била съсредоточена там. И крайната победа, която се постига септември 18-та година, просто дава възможност на нашите войски реално да се завърнат невредими и България да не бъде окупирана от гърци, сърби и румънци, съюзниците. Просто това трябва да ни е ясно. Не са пресилени приказки, а са напълно реални, които си примълчаваха. И ако гледате филми за Първа световна война там по
популярните западни канали, ще видите, че те си въртят техните неща, а за тук много голям мълчат. Благодаря. Ветераните, не знам дали нещо биха искали да кажат. Аз искам да кажа само няколко неща, че ние ръководството на Общинския съвет на Съюза на ветераните от войните приветстваме това начинание на общината и на дружество традиции. Според силите си и възможностите ще участваме в това начинание от ветерани и самишленици. Аз бих предложил една идея, както в рамките на Съюза на ветераните за убийците през Втората световна война, 55 души от бившите украинско поле, издадохме албум с снимки на убитите и снимачен материал от бойните действия. В същия дух, смятам, че е уместно да се направи, макар в успеха да се постигне в по-късни времена, не да кажем до края на април месец, но първо да се направи подготовка във всяко селище убитите по селищното съда и да се възложи на кметовете на общините. По-нататък, че мероприятие подготовката на снимки, на данни, снимачен материал вече от фамилиите на бившите фронтовачи от Първата, особено от Първата световна война, където стана, но не имаме снимача материал доста, и да се издаде албум за убийците през поначало, през миналите войни. И Първата и Втората война, Първата световна война, всичко е готово, нали, че се включи в общия албум. Благодаря, благодаря господин Магунски. Ще обмислим тая идея и ще търсим възможност да бъде изпълнена. Така, по темата някакви въпроси. В момента се прави план на сметката точно. Описват се нещата, които са свързани най-вече с инфраструктурата. Предвижда се издаване и на една книга, която е предпечат. Чакаме да дойде цената. Тъй, че нямаме точен разчет за средствата, но много скоро ще го имаме и ще ви уведомим. Други въпроси по темата? Дали има или да преминем нататък? Аз ви благодаря. Благодарим за и сега към все по-веселите части. По-веселата част. Да. Ще представи тази годишното свързано с по традиция, както всяка година, 7 седмици преди Великден, православния християнски свят празнува сирни заговезни. Това в Троян се отбелязва от много години, поне аз, както се помня, съм на 58 години вече, това нещо съществува. Организатори на събитието са Община Троян, Народно читалище наука 1870 Троян, Народно читалище Просвета 1920, Музей на занаятите Троян и фирма Стоеви Макс Груп. По традиция има дефиле маскарад ялова сватба, забавна програма, конкурси за костюми и забавни игри, амкане на халва, въртене на оругловици, прескачане на традиционния огън, дърпане на въже, скачане с чували и курбан за здраве от фирма Дим Такси със собственик Иван Макария. Сега тази година има нови моменти. Първият нов момент е мястото. Понеже миналата година щяхме да се удавим в кълта с госпожа Михайлова, съдържахме бенките да ни падне. Тази година мястото ще бъде на поляната при блок Капинчо. И по тази причина и дефилето вече върви по друг път. Тръгва от площад Възраждане, върви по улица Христо Ботев, по Тома Хитров, след това извива по Васил Левски нагоре, Марковския мост, слиза надолу по Раковски и отива на поляната на блок Капинчо. Като от 15.30 се тръгва, нали, от площада с идеята към 16 часа да бъдем на поляната. Другото ново, което е, забавната програма е с участието на народния певец Георги Гоцев. Има ново и в конкурсите. Има конкурс, освен за оригинален костюм, има и конкурс за кукерска маска. Но, за съжаление, в този конкурс се включи само училище Христо Ботев, но предполагам, че децата ще представят интересни маски и ще бъде интересно. Друго... Който иска да опита от кметската баница, в 15 часа тук. Защото и тук да опитам
Тази година ще направя две, защото ви наяждане нямате. Главно, че беше. Сватбите са по-големи. Със точени. Това вече ми е малко в повече. Добре, аз благодаря на читалището. Мога да преценя дали да останат. След което, да, благодаря ви за участието. Аз ще се опитам... само акценти върху оставащите теми, тъй като времето напредва, а имаме още няколко теми. Ще получите през съобщение за продължаващите срещи в селата на Троянска община. Това са срещи, в рамките на които правим отчет на управленската програма за 2016 година и обсъждаме с населението на всяко едно от населените места в общината предстоящите задачи за 2017 година. Вече преминаха срещите в селата Балабанско, Балканец, Бели 8, Голяма Желяза, на Горно Трапе, Старо село, Терзийско, Чифлик и Шипково. Срещите се радват на голям интерес. Наред с кметските съвети, в тях участват много широк кръг от граждани. Основните въпроси, които хората поставят, са свързани с водоснабдяване, инфраструктура и сигурност на участници в движението. В село Голяма Желязна и Дълбок дол отново с особена острота беше поставено очакването на хората най-после да започне реконструкцията на пътя 3402, републиканския път, който е в много тежко състояние. В Терзийско и по-планинската част на територията на общината основните проблеми, които хората поставят, са свързани с безстопанствените животни. Интересно от срещата в Шипково е това, че хората се обединиха около идеята басейна и банята да бъдат отдадени на концесия с оглед комплексното решаване на проблемите и на инфраструктурата, и на банята, и на басейна. В тези срещи взимат участие и началника на полицията Радостина Петкова с отговорниците за съответните населени места. Срещите продължават. Няколко думи за културния и спортен календар, които бяха утвърдени като сума за 2017 година. През настоящата година от бюджета на община Троян са заделени 102 000 лева за културния календар. Извинявайте, 102 000 лева за спортния календар и 130 000 лева за културния календар. Като общината спази тенденцията, осъществявана вече пета година, всяка следваща година средствата за културен и спортен календар да растат. Тази година средствата за спорт нарастват с 29%, средствата за култура с 18%. За втора поредна година в културния календар е включено прохождащото за Троян събитие July Morning, чрез което ще посрещнем първото юлско слънце на Беклемето. Новото е, че тази година двете събития Рок Академия и посрещането на юлското слънце ще бъдат в два последователни дни, като предвиждаме много емблематични изпълнители за двете събития. Отново търсейки тенденцията всяка година по-добра от предходната. Много скоро ще подпишем договори с изпълнителите, с които в момента водим преговори и ще ви информираме за това, кои изпълнители ще вземат участие в двете събития. И тази година националното изложение ще приветства гости от близко и далече в рамките на международни събития на занаятите и изкуствата през месец май.
Датите за провеждане на Българския фестивал на сливата в Троян и Орешак са вече официално обявени от 22 до 24 септември. През 2017 година две троянски читалища отбелязват своите 90 годишнини. Това са читалище Отец Паисий 1927 в село Гумушник и читалище Просвета 1927 в село Чифлик. През месец юли читалище Събуждане в Ломец ще чества 120 години. И през тази година планираме Троян да бъде етапен град в 66-та колоездачна обиколка на България. Традиционно на мотополигон Троян ще се проведе и източноевропейски републикански шампионат по мотокрос през месец октомври. На официалната страница на община Троян ежемесечно ще се публикува информация за предстоящите събития. Информацията месечно, т.е. месечния план на културни и спортни събития, фигурира и като част от бюлетина на информационна културно-информационния център. И може би да допълни единствено и само, че средствата по културен и спортен календар не са единствени от общинския бюджет, които се заделят за подпомагане на културата и спорта. По отношение на спорта, всички спортни клубове по наредба получават допълнителна субсидия. По линия на наредба също на Общинския съвет, изявени спортисти, които получават престижни награди на международни състезания, също получават награди. Тоест общата сума за обезпечаване и подпомагане на спорта значително надвишава сумата, която госпожа Михайлова спомена, като тя е само сумата за спортен календар. Респективно по отношение на развитието на културата, също по различни начини, чрез увеличаване на субсидията на читалищата за необходими неща, се подпомага развитието на културата. Било то по отношение на материална база, било по отношение на осигуряване на костюми за самодейни състави и други форми за подпомагане на изявите на самодейни състави на национални и международни форуми. Така че тази сума също не е окончателната като част от общинския бюджет, с който подпомагаме развитието на културата и спорта на територията на общината. И само едно изречение още в контекста на това, което каза госпожа Димова. Една чувствителна част от туристическия, от програмата за развитие на туризма също е насочена към финансиране на културни събития. Това основно са събития, които провокират интерес към събитийния туризъм на територията на общината. Ако нямате въпроси, свързани с приятната тема за културни и спортни мероприятия, ще дадем думата на господин Марин Василковски за една, може би, не чак толкова приятна тема и започването на новата данъчна година. Но без която не може да има културен и спортен календар. Само секунда, ако обичаш. Благодаря за дадената ми възможност да обявя, че вече събираме дължимите данък върху недвижимите имоти, такса за битови отпадъци и данък върху превозни средства за 2017 година. Както всички знаят, плаща се на две равни вноски. Първата вноска изтича на 30 юни, втората вноска на 31 октомври 2017 година. За гражданите, които се платят изцяло данъка за 2017 година до 2 май тази година, ще ползва 5% върху налога като отстъпка. Също така нещо искам да напомня на гражданите, че могат да се плащат дори да не са се получили съобщенията за текущата година, като се информират за задълженията си чрез кода за достъп, който ние предоставяме. С него могат да видят задълженията към местните данъци, които са качени на нашия сайт, на сайта на община Троян. Също могат да се видят задълженията към община Троян на сайта на Националната агенция по приходите, като се получат код за достъп от всички офиси на НАП. От цялата страна може да се получи и да се ги наблюдават там. Това е приканано всички граждани да се възползват от даната им възможност за отстъпка.
и да се платят на време. Който няма възможност, на две вноски, за да не плаща после лихви. Моля? На съдия изпълнител. За съжаление ще бъдем принудени и в последствие преминаваме към принудително събиране на дължимото към общината, което не е приятно и за двете страни. Благодаря на господин Маринов-Силбовски. И сега един приятен финал на днешната пресконференция. Давам думата на Светелина Халчева, която ще ви представи новия туристически сайт. Може ли там да седнеш да ги местим? Не, може да ползвам компютъра. Ама обърни компютъра, Цвети. Обърни го на мястото на... Ще ги поместим. Стой, стой. Да, да, да. И аз ще преместя, за да не глеждам. И аз ще преместя. Благодаря за разбирането. Не, то не. Ти си наблюдателка. И не, не виждам. Здравейте от мен. Изключително съм радостна, че аз получих задачата да ви представя новия туристически сайт на община Троян. Сформирахме екип от експерти. Занимавахме се с това да разгледаме стотици сайтове на популярни туристически дестинации, както в България, така и в Европа, извън Европа, за да се ориентираме какво се прави, какво се харесва. Създадохме по наше скромно мнение един модерен и функционален сайт с изключително интуитивна структура. Няма да изпадам в празнословия, просто ще ви покажа основни моменти от сайта. На първо време, за да е удобен за ползване, той е направен така, че еднакво удобно се разглежда както от лаптоп, така от таблет, така от смарт телефон. Ето сега ще намаля, за да видите как се променя, когато го ползвате от вашия смартфон. Повечето туристи не си носят компютрите, да носят своите таблети и своите телефони, което ние сме предвидили. Няма нужда да се мести наляво и надясно, просто се разглежда. Когато напишем visit.troyan.bg, първото, което виждаме, е прекрасни снимки от нашия град. Скролвайки надолу, сме открили основните видове туризъм, които водят туристите в нашия регион. Планински, пешеходен, ски, спа, селски, религиозен, културен и откроявайки се последните години като покачваща се тенденция на посещения, сватбен туризъм и конферентен туризъм. Други бързи връзки са важните настаняване и заведения, транспорт в града, например градски, междуградски, таксиметровите превози. Когато нямат туристите собствен транспорт, влизайки на градски транспорт, могат да изберат спирката, на която се намират, например спирка Роза, да изберат посока, например към юг, към Беклемето и да видят. Ето това табло, което се намира и на спирка Роза, с часовете на автобусите, които преминават и там. По същия начин могат да се информират и за междуградския транспорт, линиите София, Ловеч, пак избирайки начална точка. Връщайки се отново на началната страница, бих искала да покажа от видовете туризъм. Влизайки в ски туризъм, ще видим информация с снимки. Ще отваря друг вид туризъм, в който има по-богата галерия. Например, планински, пешеходен и конен туризъм. Пак иконите, които са направени, са с изображения за атрактивност и за по-добра представа какво предстои да видим, като кликнем на бутона, не просто надписи, например, на други природни обекти. Язовир Сопот, да, да покажа неговата красота.
не сме ги нареждали по приоритети, просто когато сме оформили информацията за даден обект, но нека да отворим, например, статията за язовир Сопот в Голяма Желязна, кратък текст, галерия със снимки, прекрасния ни язовир Сопот. След това, за ползвателите, които са свикнали да навигират в уебсайтовете с бутони, намирайки се в горната част на сайта, защото до сега това беше традиционният начин на оформяне на сайтове, представяме информационно-културния център, какви услуги предлага, работно време, пълни контакти. В Открий Троян сме посочили информация за нашата община, по-интересни моменти. В новини, респективно интересни събития, които се случват в информационно-културния център, в общината като цяло. Транспорта вече ви го демонстрирах, една от нашите основни гордости. В събития сме посочили информация за празници и фестивали, изложби, спортни събития, например в празници и фестивали. Да речем Изгрев на Балкана July Morning, който тази година ще се проведе за втори път, статия за събитието, галерия от изминали събития, като сайта е конструиран по начин, по който той няма да е пасивен, той ще бъде много активен, постоянно ще добавяме снимки, ще сменяме информация, за да предоставя най-актуалното. В туризъм, отново различните видове туризъм, като са добавени и паркови резервати, туристически маршрути, с карти, с опътвания, необходимите контакти. Разбира се, да, настаняване в момента го разработваме все още, тъй като имаме грандиозната идея да представим всеки обект с неговите снимки и контакти. Мислете, ако пропуснете някой. Само категоризирани обекти. Само тях ще представяме на сайта. Друго, което исках да ви покажа, изпуснах. Една малка, но много любима моя част от този сайт, къде да се снимам в Троян, като идеята тръгна от селфи в Троян. Обекти в нашата община, на които не се обръща толкова внимание. Впоследствие го обогатихме с гледката към Северна и Южна България, Арката на свободата, Цветната стомна на площада и се надяваме, че с времето ще получаваме все повече идеи за това къде да се снимаме в Троян и да обогатяваме нашата галерия. Основно това е нашият нов туристически портал на община Троян. Ако имате въпроси, с удоволствие ще отговоря на тях. И актуална информация за времето има и градусите там. Не можах да разбера дали Иво ми вдигна първа ръка или Геннадий, нека да даде на дамата за благодаря. Два въпроса към Цветата. Съществува ли чуждоязичен вариант? Подготвяте ли примерно на английски на сайта? И втория, спечели община Троян нови приятели на борсата? Относно английска версия на сайта, в програмата за развитие на туризма за 2017 е заложено сайта да бъде преведен на английски език. В момента вече се работи. Относно борсата, международната туристическа борса, ваканция и спа експо, освен нови приятели, нас ни радва, че щанда на община Троян беше посетени от стари приятели, които така споделиха техните добри впечатления за пореден път от Троян. Колко по-красив град става с всяка изминала година, все по-приветлив, с нови кътчета тук и там. Изразяват своята радост от тези положителни промени и винаги се разделям с думите, че пак ще се видим в Троян. Страхотна работа е свършена. Кой е екипа и кой е ръководителя на екипа? В интерес на истината, този екип се сформира неформално, не със заповед на кмета. Нямаме ръководител, просто всеки от нас има експертиза в различна насоченост
И някакси така добре се стиковахме, че ме замислиш кой е ръководител. Не, сайтът е изграден от сайтът е разработен от троянска фирма, но ние имаме конкретни изисквания. Ние знаем какво искаме, разгледали сме, представяме си го по този начин, приемаме съвети, но като цяло екипната работа беше свързана с набиране на съдържанието, с това по какъв начин си представяме да изглежда сайта, набирането на снимките, лични архиви на колеги, читалища, кметовете на села, културните институции, изключителна подкрепа срещнахме. Също и троянски фотографи, които са ни оказвали помощ неведнъж снимков материал. Много жив и първият, нали? Харесва ли? Харесва, но. Моля? Но. Руми. Колко време ти отнесе? Ами той все още отнема време, тъй като част от информацията с времето преценяваме, че искаме да се представи по по-атрактивен начин и променяме дори в момента. Как ще го рекламира? Фейсбук, интернет, партньорски фейсбук страници. Ами вероятно има. Вероятно има, но не е показан всеки сайт. Мисля, че има. Може би като стане по-голямо числото, тогава ще го визуализираме. И други въпроси? Преди да смутнахам представането на новия туристически сайт. Ако не, аз бих искала да кажа, че се надяваме дори и чрез вас да популяризираме новия сайт, тъй като е от интерес на всички ни. Повече хора да го ползват и повече хора съответно да идват в общината. И ви благодарим много, че бяхте част от днешната пъстра пресконференция. Даже и работи. Да. Някой ще го забрави. Да, ще се го вземе. Да, ако може съвсем така накратко да стане ясно на хората, какъв е основният проблем? Твоето ли е това? Да, Руслана.
другите места.